Здравейте, аз съм магистър фармацевт Васил Маджаров и съм собственик на верига аптеки 36/6. Ние имаме около 36 аптеки до момента, като 25 от тях са в град Пловдив. Предизвикателствата, пред които бяхме поставени, бяха следните. Първо, да намерим една фирма, която да ни предостави цялостно дигитално обслужване в маркетинга, в социалните мрежи, в Google рекламите, SEO оптимизацията и информационните бюлетини. Научихме за SEO от организираната от тях годишна конференция по електронна търговия и дигитален маркетинг. Решихме да им се доверим за пробен период от време. Стартирахме първоначално 6 месеца и бяхме изключително доволни от доброто клиентско обслужване и подобряване на резултатите от съвместната ни работа. Вече повече от 3 години работим с SEO и сме доволни от съвместната работа, тъй като спазват уговорените срокове и поетите ангажименти. Екипът на SEO е проактивен с много интересни предложения, които са в крак с новостите и трендовете на пазара.